Знаете ли, познавах времето по-добре от метеоролозите. Знаех кога ще вали, а сковаността и болката в ставите бяха ежедневие. Но всичко бързо се промени, когато мъжът ми препоръча Хиалур Екс. Едно прахче на ден достига директно до ставите, а колагена и хиалуроновата киселина се усвояват напълно още в устата за постигане на максимален ефект. А времето нямаше значение. Хиалур Екс. Време е за здрави стави. Научете повече на моето здраве.com.